Не. Ги гледах всичките това феноменално комбо и сега няма. Този лебец? Не, беше запилен. Който изглежда тотално интерес. Не, разбира се. Много ужасни. Искане? Аз прескачам частите за зъболезновете, но най-жестко е това. У нас се практикуват 3 начина на доене. Юморъчно доене. И се обясняват някакви много. Цицката се хваща. Да. Било да се забавно да пишеш книга. Как бе? Аграрна икономика, това ходят да правят. Колко сте в момента се направят специално. Значи има и такова за глава. Трябва да става почти. За 4 рейсбе. Туриан дракон. Да. Сухи хвърлите, сега се наважат да зали. Атака с двата дракона. По... Това е много полезно. това. Да. Те са абсолютно еднакви. When this unit... Да, абсолютно еднакви. А какво значи правото? Разбрахте ли се? Не, аз за друго питах. Да, просто всички получават минус 1 хит поинтс. За двата ще са минус 2 хит поинтс. Когато първо обявяваш блокарите, като ги обявиш, прилагаме правилото, защото е фолс. Окей. Добре. Аз ще умреш. те блоквам само с този. Само с този. Пак изгледаш. Значи минус 2 получава той. Както и драконите получават. Не знам дали го... Откъде? Ти ще изгориш. Изгледаш? Да. Ще си вкарат 5. И двата случая изгаря. И двата да бокне пак ще изгори. Така ли? Защото получаваш минус 2. То ще стане на Да, 1. ще стане 4, да. То ще стане на 1. Ще вземем по 1 на 1. Ще стане 4, ще му предати. Иначе пак изгорех. Добре. Още една?